Здравейте и добре дошли отново в моят YouTube канал. Благодаря ви, че гледате видеото. Надявам се да ви хареса и да се абонирате за канала ми. Хоп, днес ще ви покажа какво си взех от магазина на Half Price. За първи път влизам в техен магазин, просто се разхождах в мол, видях го и тъй като времето беше лошо, реших просто да вляза и да загубя малко време в този магазин. И както виждате, си взех няколко неща от там. Да свалим тази торба и сега ще ви покажа какви са те. Първо ще започнем с ето тази супер сладка розова поличка. Много ми хареса, наистина ми седи супер сладко. Тя е на марката Hermano Cervino. Не съм запозната с този бранд, но самата поличка ми се стори много сладка. Имаше и в жълто, но жълтото беше доста неоново жълто. Бих казала доста трудно за съчетаване, затова си взех и розовата. Много ми харесва, наистина. Много сладка. Тя беше, мисля, че към 80 лева. Взех си ето тази рокличка. Тя е супер обикновена, но е много сладичка за лятото. Много ми харесаха цветовете. Тя е на Sylvian Hedge. Мисля, че е много сладка. На мен ми седи много добре. Тя беше между 30 и 40 лева, не съм точно сигурна. И просто много ми хареса. Имаше в още един цвят. Даже мислех да си я взема и в другия цвят, но просто нямаха S размер. А пък М-ката вече ми идваше малко голяма. Така че си взех само тази. Мисля, че за лятото е супер сладка. Взех си и ето тази пола, която е на Alexander McQueen. Отпред е изчистено черна, отзад е ето така с тези връзки. Много е красива. На мен много ми хареса как ми седи. И мисля, че за офиса с черно сако ще е страхотна. Затова реших и да си я взема. Като нейната цена, мисля, че беше към 100 лева. Имаме още една пола. Тя е дънкова пола, като е малко по-дълга. На мен ми идва под коляното. Много е приятен денима, такъв мекичък. Много ми хареса. Тя е на бранда Only. И последното е една рокля. Не знам само дали ще мога да ви я покажа добре. Тя е като рокля риза. Но това, което ми хареса е всъщност, че от двете страни е по-дълга, а отпред и отзад е по-къса. Много харесвам асиметрични дрехи. От едната страна полата да е по-дълга, от другата по-къса или отпред къса, отзад дълга. Или от двете страни по-дълго. Някакви такива комбинации супер много ми харесват. Просто като видях тази рокля и си казах, трябва да взема да я пробвам. И в момента, в който облягах, супер много се харесах с нея. Просто знаех, че тази рокля задължително ще си я взема. Много ми хареса как ми седи. Цветът е страхотен и много ми харесва, че е асиметрично от двете страни. Наистина е страхотна. Тя е на някаква странна марка. Петърсън, не съм сигурна дали правилно ще читам, защото етикета е написан просто да. Но много ми хареса, наистина. Мисля, че нейната цена беше към 100 лева. Ако не се лъжа, да. Следващото нещо, свършихме с дрехите. Ето това портмоненце на Guess. Имам такова в оранжево и си го ползвам всеки ден, супер удобно ми е. Реших да си го взема и в розово, като го видях, тъй като имам розови чанти. Отвътре има ето това за ключовете и две отделения. На мен лично ми върши супер добра работа. Отзад в повечето случаи си слагам личната карта и картата за градския транспорт. И вътре си слагам няколко други карти, които ползвам. И това е. В смисъл, страхотно е и върши супер добра работа. Следното нещо, което си взех,
И нещо, което исках от може би 2 години, а именно тази чанта на Пинко. Не знам, честно казвам, от толкова много време искам, че не мога да повярвам, че си я взех и то на толкова добра цена. Чудей се, може би от 2023-та, може би я видях за първи път в един сайт и си казах, много ми харесва, но цената и не ми хареса. И чудех се и накрая така и не си я взех и просто като влязах в Half Price я видях, си казах, трябва да си я взема. Истината е, че аз много се чудих и какъв размер искам, дали по-малката, дали по-голямата. Но в Half Price бързо реших тази дилема. Ето тази чанта, наистина много ми харесва. По принцип, разбира се, исках в черно, тъй като черният цвят е доста по-универсален. Може да се ползва на всичко, но за съжаление имаше в такава. Всъщност не е за съжаление, защото това е един от любимите ми цветове, тюркуазено. Всъщност не знам, на камерата изглежда доста синя, но в действителност цветът е тюркуазен. Много ми харесва този цвят и в момента, в който я видях, си я представих как я ползвам лятото и затова си я взех. Цената й беше наистина много добра, под 300 лева беше чантата, като в момента в Answear мисля, че е към 700 и нещо лева. Така че цената й беше супер. Много ми харесва, че има ето тази дръжка, която мога да си я нося. Но също така има и дълга дръжка. Ето така. Определено този размер на чанта е перфектен за мен. Голямата щеше наистина да ми бъде доста голяма. Вътре изглежда по този начин. Тук има джобче, тук има джобче с цип. И отзад има още едно джобче. Този размер е страхотен. Събира ми абсолютно всичко. Даже ми остава някакво малко място. Така че да, много съм щастлива, че си намерих тази чанта и то на такава цена. Сигурно не мога да я ползвам целогодишно, тъй като цвета е определено по-лятен, но в смисъл за това за мен всъщност няма чак такова значение, тъй като исках супер много, така че за мен е окей и само лятото да си я ползвам. Разбира се, по-натам ако ми изпадне и черната на някаква добра промоция, намаление, бих си я взела, защото наистина тази чанта на Пинко е чантата, която на мен лично ми харесва. Така че, да. Ами, това всъщност е всичко, което си взех от магазина на Half Price. Взех си и някакви други дребни неща, но те са бельо, така че няма да ги показвам. Мисля, че магазина доста си заслужава. Със сигурност би го посетила отново. Аз бях в Half Price магазина, който е в West Mall. Просто минавах от там и така се случи. Доколкото знам, този в Ring Mall е по-зареден от към по-скъпи брандове. Там има доста голяма секция само с луксозни марки. Може би бих го разгледала и него, но ще видим. Честно казано, Ring Mall не ми е удобен, така че не знам дали някога ще стигна до там. Тъй като не знам дали си заслужава само за един магазин да ходя чак до ринга, ще видим. Но да, от този в West Mall съм доста доволна. Със сигурност бих го посетила отново. Ако не сте влезли в магазините на Half Price, препоръчвам да ги погледнете, тъй като наистина имат огромно разнообразие. Имах супер много тениски на брандове като Juicy Couture, Boss, доста всъщност. Просто аз имам твърде много тениски, не съм си взимала, но определено останах доволна. Със сигурност ще заведа и моят приятел в този магазин, за да разгледаме и мъжката секция, която беше доста голяма, но просто наистина вече нямах време да гледам и нея. Но да. Ами това е всичко от днешното видео. Благодаря ви, че гледахте и до следващото.